Давай. Здравейте, ютубър! Днес ще снимаме втори епизод на Minecraft Just Play в сервер Just Play. Това ще е втори епизод. Аз съм Extrinus. Пълно е със сайта ми! Каналът ми е GamerBG-BMW, защото нещо не се получи. И така влизаме, кажи хай на YouTube, бе. Остава. Чакай само да такова, да ще спирам само в мапа. Пълно със сайта ми! Пише паролата. Да знаеш. Паузирам за малко. И давайте пак съм тук. Взели нещо? Да, има много айтъми долу. Къде долу е? Не, аз нямам никакви айтъми, бе, човек. Ако имах айтъми, ще да ги тукувам, ще да ги смачкам от бой. Как ми е? Опа, взех! Какво взе? Не знам, взех бай айтъм. На мен бата ми лагва. Играм на 20 колко са, човек. Найс. Браво. Какви айтъми имаш? Чакай, че ма страх да влезна. Ти къде си? Че едни диаманти... Опа, напуснали се, чакай, не са. Къде си, бе? Чакай. Бах ти хак, този човек пъкнах, той ми пръсна канче. Бах ти смешния му. Взе ли нещо? Кажи ми, ако диамантените са махнали, взех диамантени работи. Нема никой, айде. Ама, има една по-манинка дупка. Двама са, бе, двама са диаманти. Къде, бе, човек? Значи, като влезнеш от дупката, най-отвътре, най-отдоле. Килнаха ме, човек. Не са, чакай, седи така. Седи, ес! Излезна ли? Спасих се. Браво, къде си? На спална съм. И сега почвам пак да си кивам хора. Дай ми някакви неща, ако имаш. Имам само такива. Дръж всичко, какво ти трябва. Тук. Ако ти трябва. Да, то ги взеха други хора, човек. Какво ти пука? Какво ми пука, аз няма сет? Ще си вземеш кит PvP. Аз качам. Взех го. Аз мисля, че сега този клип ще се получи с повече време. Искаме те да умре, че има хубав меч. Къде си, бе? Кой? Супотър. Аз скачам от дупката. Скача от дупката. Да, мали, то на малко. Килна на копенето. То с хак. Мене, то с хак. Кажете хи на YouTube. Да, и сега ще го кажем. Опа, има много работи. Скачам, взимам ги и си тръгвам като пичи. Опа. Убили съм. И мене. И можах да напиша това, кажете хи на YouTube. Напиши го. Мали, взех диамантени работи. Браво. Кажи ми, има ли някой от дупката? Не знам, брат, чакай. Аз стига, бе! Баце, тък му левнах и са ги взели. Ти като левнеш, мисля, че та гони, бе, човек. Не, като... Това е, баце, кал последния момент ме удрят тази човек. Сигурно това видео ще провал, нищо се не знае. Аз стахна ти такива за лекуване плошени. Да, човек, виждам, да, имам неща, бе, човек. Убиха ли те? Да. Дева! Умри, бе! Отсол. Смешен. Тук си минавам с един... Ти на мъж ли ми се правиш, момче? На жена. Гледай, бе, човек, къде ще падне, бе? Аз ги бия с шлемчето и ми пише, че съм ги килнал. Чрез такова. PvP.
Бате! Гледай то дали па не е хак, бе. Чакай да ида, сега чекай. Мерси, Кик. Пак ли без свиня? Майко, ти е горе на нищо. Я гледа как му удариха, направо прелетех това. А, в 7 часа са евентите. Знам бе, знам. Бате, какво направи то долу? Абе, кога пара то Шибан Комбат, бе? А? Кога пара то Шибан Комбат, бе? Не знам бе, брат. И аз сега половин час така я обихала. А бех с убави айтъм. Стакнати. Майко, тук като гледам всички, че са дъмата и направо ти казвам. Опа, Мелена дъмът, Мелена дъмът. Опа, един ни умре. Взели нещо? Взех всичко. Браво, бе! Кога ще ми падне? Трябва да ми падне много бързо. Убихам. Але, бате, малко остана, взема неща. Имай нещо и левкай. А? Баце, бах ти силния бех деск, аз съм някакъв нулп. Гледай, че заета ми някакви букучи. О, тама са, Знам. Кто ги взе? Опа, убих го. Лефна го е, момче! Баси тъпия клип ще стане. Че я таковам да паузирам сега. Баце, връзваме хакери! Ани! Знам, убиха та. Да, бе, човек, бех с всички неща. Мали толкова мраза, баце. Дай! Зими, взех всичко! Лепнах! Умрел ли съм? Не съм и аз. Може ли да влязам? Не. Тия са диамантини тук. Ничко, пробвай се! Ще го килнеш ли? Не, ще ме килнат. Ничко, един не умре! Але ще ме килнат, баце. Може ли да влезем? Да, човек, ще ме килнат без меч. Баси тъпто, бе. Деба и смешни ура, деба. Маш, бе, смешен. Изнерваш ма. То почти е умрел. О, не, то букубац, то си ме дава тайта ми. То дали ще го убия? Ничко, давай, бърже! Убий го, бе, човек! Майко! Аз ли такива нага? А дали не е пълно доле, бац? Не съм аз. Ако взема нещо. Взех! Не знам какво съм взел. Мога ли да влизам? Много пълно скоро, къде влизаш, трябва ли ще килнат? Да влизам? Да се логвам ли? Логвай са. Тях, че има някакъв диамант, тук ги гледаш. Логвай са, бе. Добре. Да се логвам. Не. Чакам. Я па седах и го гледам, човек. Добре, скачай и го би. Аз сега знам този видеоклип ли ще се снима повече време или пак на 10 минути. Ничко, скачай, той го задръж. Ако е провал, ще го кача пак. Не дей. Кажи ми кога. Сега ще кажа, стой. Давай! Не дей! Що излезна? Логин тайм-аут. Да влизам, да се логвам. Да. Бързо! Пиша спам. У мене има айтъми, Бързо! Отивам на спана съм. Браво! Слагам всичко дъма тук по куци. Имаш ли даймонд някакви за мен нещо, но и какво ще да? Имам само шлемчи и бутушки. Чакай да си сложа тук един железен сет. И слязам и почвам да се бия. Тук е пълно сайта ми! Сега слязам. Ничко, седи там, аз сега. Кюлнаха, ма да! Бас смешно, Къде си, бе? Ничко, ела да чекалиш там за айтъм. Къде си? Яо те, бе. Долу ли си, бе? Да, бе, бия се. Майко! Ела тук те! Ничко, ела тук те, къде съм аз, виждаш ли ма? Той ще го убия! Убих диамантения! Браво, дай ми неща! Идвай я тук те! Не знам къде си! Чакай, аз ще ги знам. Майко... Пълен съм, бе, човек. Не знам, бат, къде си? Тъпа асе. Ще мога ли? Ще можеш, тъпа асе, бързо. Чакай, тъпа аса с епта. Чакай, в комбат съм, трябва да падне.